Здравей всички и добре дошли на епизод номер 145 на нашата поредица на FIFA 23 Ultimate Team Road to Glory. В днешния епизод ще си довършим мачовете от Foot Champs, както и ще разгледаме какво са пуснали EA днес като контент неделя на 8-ми? 8-ми трябва да бъде. 7-ми? 7-ми ли или 8-ми? Съм сигурен, трябва да погледна. Не знам. 7-ми мисля, че трябва да е. Както и да е. Пуснали са Тахит Чонг, който... Ако мога да бъда честен, картата го изглежда мега добре. Хуандец, Хай-Хай Лефт, перфектен просто. И лесно мисля, че ще може да се вземе. Както и са пуснали, мисля, че някакви SBC-та, които са интересни, всъщност, които ще направим преди да играем мачовете, пуснали са EFL Young Player of the Season, който е 83, сигурно 4, 6, нещо е такова, защото е AFL. Да, точно така. 84, 83 всъщност, което е постижимо, доста лесно постижимо. И са пуснали 88 FIFA World Cup Fantasy Foot или Trophy Titans Hero Player Pick, което е мега джуст, ако мога да бъда честен. И най-вероятно ще го направя, защото имам фодър. Имам наистина фодър, мисля, че ще мога да го направя. Имам и Tots Daily Login Upgrade, който ще направя, разбира се, и него. Тук мисля, че иска един играч, но да, ще се насочим сега към крафтването на онези и отварянето на плеер пика. Забравих да го... То не го снимах, защото не очаквах да го пакна, но пакнах най-добрият Team of the Season, който можеше да пакна тази година. И става на въпрос за... Всеки момент ще дойде. Тук трябва да е? Не? Ето тук? Да. Виктор Гьокерес. Така, тези ги даваме. То, само да кажа, това ми се падна от Squad Battles. Но реално няма да бъде използван. Павлиди също няма да бъде използван. Както и другите, които са тук. Павлидис, никакъв шанс. Така, даваме Гьокереш, защото няма да го ползвам. Я да видим. Аре, момчета, стискайте палци от тука. 88 плюс FIFA World Cup Fantasy Foot или Trophy Titans Hero Player Pick. Отваряме и искам да се падне нещо добро. Моля ви се, EA. Мега елпик. Мега елпик. Имаме три бързи пакетчета, които да отвориме тука. Да видим дали от тука нещо ще се падне. Добре, даже няма борт. Очаквано, очаквано, очаквано. До коре. Този ще се продаде. Този ще се продаде. Добре. Калфланд Бранко, здрасти, върто. Арда Гюлер, много голям. Много респект. Гледам хайлайтс на Фенербахче и на Галата постоянно. Той играе много. Арда Гюлер играе много. Какви пакове имаш? Реално имам само от другите лиги, които няма нужда в момента да ги отварям, които са испанска, италианска, френска лига. Италия, центърбек. О, Юве. Старата госпожа. Въобще не очаквах. О, Яшин. О, но... Майко Тоа Мартинели и Тимав да Ярмеси. Вау, ебава. О, с екип на Сити. Респект. Той при мен не се чува. Еми, барай си пак публиката. Няма, бе, нищо няма. То приключи мача, брат. Аз не мога да си излезна от наказателното поле. Ще правиш ли пикове? Той има само един, бе, братан. Ей. Няма, той има 8 човека в наказателното поле, брат. Не мога... Радността не добоя, ама няма нищо. Реално бати скучния матч беше по принцип. Тук смета, няма нищо.
Колко бели трябва да направиш? Еми, имам 7, трябва да ми още 4 реално. Бих бил доволен на 11, да ви кажа, момчета, защото много тегаво ми се струва. Самият джъмп между 11 и 14 е много. 3 победи, да я знам. Гледай сега, контратака с един човек напреде. Его, брат. Е, това е най-неблагодарната игричка, брат. Е, това е. Това трябва да играеш просто е така. Отзаде и напреде, когато стане първо. Бах ти атаката, брат. Молеца. Чата ми събият ли? Кой съби, бе? Не, бе, не събиите, бе, момчета. No hate, бе, брат. Цъкайте, бе, правете любов, бе, брат. По принцип. Добър вечер. Ти ли е скучно? Най-накрая да ми връзва. Бати паса направи това евала. Не мога да го спра това. Десислава, на колко години си? Е, ако си момиче или момче, да си няма проблем. Е, още един гол. Гол. Няма да коментирам. Да, приключи мача, брат. Приключи. Аз знам. Не, аз знам просто какво ще стане. Тото Аловайран, майка му и баща му не го бяха чули преди звездната FIFA, ама сега всички го ползват. Пиша даже. Бах ти смотаната игра. Алдо ли вкара тоа, бе? Найс. Го, още ли? Аз не мога да го спра, брат. Аре да видим сега. Уоткинс. Ламела. Не, аз не мога да я карам. Оу, успях. Неочаквано. Найс. Аре. Аре сега. Не, бе, той просто е нереално това, брат. Нищо, това Уоткинс хареса ми, влезна хетрик, кара. Браво. Браво на момчето. Важното е, че сте тук и че гледате, пак е нещо. Санта Роса FC. Окей, Тимо Дер Белингъм. Окей, няма МБП, няма такова. Гледам върви добре, направо то няма да ми трябва. Ух. Ух, че хубав гол. Много обичам да копвам. Ей. Майко. Моля те, моля те! А, да, точно така, да. Завършва си я. Да, да. Без диска, бе. Той рита земята, тя топката рикошира от земята в крака му. Бах ти удара, брат. Еле! Може скоро да направиш поредица на кариера. Аз имах, бе. Много ти е отворен защитата, брат. Ам, брат, аз по принцип искам... Чуват ли се, брат? Найс. Добре, брат. Пет си ти, как си, Коста? Трудно да го контролираш. Той си прави някакви интерсепшени, брат. 5-4-1 най-доброто за мен. Ясно, брат. Това като ми кажеш, ми става ясно как играеш си.
Те бековете се включват. Е, да бе, ама си с 5 човек. Оно, бах ти гола. Е, вала. Лъв гол. 5-4-1, брат. Се радвам, еми. Дехея става между другото. По-добре от Едерсън. Ако мога да бъда честен, Едерсън за мене беше някакъв бонус, брат. Пак то Дехея поне по-става. Я знам. По-добре. Еми, едно. Бимо, момчето, жив и здраве. На кой му е свършил лайфа, сигурно? може. Нека те, радвам се, че пак, все пак, нали, хората отделят някакво такова да ме гледат и мене. Пак е готино. Не, но... много тъпо. Гол. Сега падам, брат. Пак аз как падам и... Добре, аре, пеле, аре, връщам се, момчета. Аре, почваме от тука. Ще има 4 поредни победи. А? Майко, викам, че няма да влезнеш, чая да обясня. Колко човека не носите, ле? Ми, бая. 60 човека, май. Не повече, със сигурност. Бати с кушния бач между другото. Иначе... Добре. Аз не обичам да стоя на геврек, брат. Ей го, брат. Как ще играе с 5 човека отзад, брат? Казах. Даниил вместо Фофана. И сега ще се затвори, брат, с тия 42 човека отзаде. То моят целият стрим да му влезне и да му играе отзаде, ако иска. Как да я отнема, брат, като тя не идва в мене? Добре, брат. Добре, не, това сега нормално ли? Браво, айде! Връщаме са! Коя минута е? 69-та, добре, добре. Аре. Ма не бе, те са му мега уморени, ама няма бе брат, тя тая игра е безполезна бе брат. Аз не мога да си взема почивка бе брат. Уаткинс, аре! Най-накрая един от защитниците му да не се върне след като ме е пресирал до моето наказателно поле. Просто нямам думи. Не че нещо по принцип, е, затова има проблем Toxic Community, никой не иска да губи. Това е голям проблем, никой не иска да губи. Няма как така да я стане. Няма как да стане, трябва да има винаги един победил, един загубил. Но никой не иска да губи. Не може да губи никой. И много ме рак имам да направя Pro Clubs, отборче да си имам, да правим трансферчета, ама трансферчета да играеме. Ама, хей. Остана тука бе брат, еба, мам. С какъв екип играй то? Заради тези включвания, за кой ранг се бориш? Брат, ка цял в живота ми се боря в момента да оцелея. О, браво, направи ма. Ако искаш една от 0, ти какво направи 0-7, ме брат? Пак се разлигаях, момчета. Ей, доспа. За без пари на стрим, нищо не правя за без пари, брат, да знаеш. На колко си? На 25. Дясно, и аз скочих дясно, момчета, ама не беше надясно. И аз скочих натам, спокойно. 7. Как така бе, братан? Ксимен. Аре ся. О, виждам Мбапето долу. Мбапето. Суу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 u Ебала де, Диман. Мога да кажа ебала само. Гледате много хора, мое вече си десна, може ли автограф? Не. Тези нови накъде бъде. Да бе, знаме, базикам си. Ебала, момчето ме бива, беше добър, то беше добър.
Бях 10, 3 май. Нека да видим. Лека нощ, Мария. Засада? Той няма да мога влезне, нали? По този начин ли трябва? По този начин ли трябва? По този начин ли трябва? Съжалявам. Искрено съжалявам за това момче, но просто така е решила съдбата. Идва момента на истината. 67 човека гледат. Ранг 5. 2. Така, първо започваме с 1 от 74+. Тяго. Добре. Аллах Акбар ще кажа, добре. Жорди Алба. Аллаху Акбар и Господ там, не знам какво стана. Отваряме да видим. Окей. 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 W. W. Така. Окей. Рубен Диас? W. W? W, нали? Има Господ на този свят, бе! Има Господ, бе! То колко е? Новите ми защитници. Big W. Хепи съм. Ultimate пака мога да даде някакъв Team of the Season. Нека да видим. Добре, няма се опаквам сега. 84 ли бе? Е, това е базик, бе. Това е базик, бе. Това не може да бъде истина. От Ultimate Pack най-високи 84. Но, окей. Няма да бъда нагъл. Окей. Съгласен съм. Тази сделка... О, Нойер. Тази сделка ми се струва добре. Много добре. Аре, за завършък EFL Young Player of the Season. Кой от тримата да изберем? Алекс Скот Траде, Бали Мумба и Чумадео. Интересно изглеждат. Скот изглежда много добре. 100 стата, стамина. 5 стар. Оу. Много добре изглежда. Колко е висок това? 5 foot 10. Той е 0-3. То се е 0-1. То се е 0-3. Е, баси. Дама ще взема Алекс Скот, който между другото е спряган за трансфер в Манчестър Сити. Това не знам дали го знаете. Приключихме. За жалост не успях да взема нито Де Бруйне, нито Халанд, но все пак не мога да се оплача, защото ми се паднаха мега яките играчи, така че имам двама нови от защита, които трябва да пробвам, защото съм много развълнуван. Салиба и Рубен Диас. Просто двамата може би мега W карти, за които съм, разбира се, много доволен и за подкрепата от вас, наистина много ми е приятно. Събраха за мега много хора на стрима, беше ми много яко, лигавих се, говори глупости, но това е целта на цялото занятието. Като цяло това е целта, да се забавляваме, аз, вас, вие да ме гледате, но да, наистина много съм благодарен за цялата подкрепа, която лайквате и всичко. Надявам се, че ви забавлявам, дяло ще ви е приятно да гледате глупите клипове, които правя. Но, да, оставям ви сега, аз отивам да поспа малко, защото остана късно. Но да, чао и до скоро, хора. Благодаря ви.